Честита нова година! Честита нова година! Точно така. Да са живи и здрави преди всичко. Здраве, щастие, късмет, любов и да оценяваме живота, че и без това е твърде кратък. Правиме втори опит за сглобяване, тъй като първи опит беше неуспешен. Бях объркал кутията. Кутията беше по-малко отколкото дъното. Така че сега се надявам кутията да стане. Това е втора кутия, която поръчах. Видеокартата си е моя стара видеокарта. Имах захранване. Значи видеокартата е ASRock. Даже мога да снимам каква точно е видеокартата. Някъде тук беше модела на видеокарта. RX 6900 XT. Захранване 1000 вата. Ново дъно, тъй като старото ми дъно всъщност се прецака и заради това стигнах до момент, в който реших да си направя първия компютър, тъй като реално стария компютър не беше кутия, а беше просто навързан на една рамка. Така че това в общи линии ми е първия компютър, който ще сглобя в кутия. Дъното е ново, плочката RAM си е моя. 16 ГБ RAM на 3200 МHz, нов процесор. Може да се види, аз вече го сложих процесора, като тук ключовото за процесора е ето това тук триъгълниче на това ъгълче. Отдолу също има едно такова триъгълниче. Това е посоката на така се слага процесора. Имаме два харда, които са мои. Един е 1 терабайт, другия е 480 гигабайта. Два са, защото на един имам Linux, на другия имам Windows. И ново охлаждане. До сега не съм имал водно охлаждане за първи път, но това в общи линии е охлаждането, на което се спрях. Така че да видим, ще успеем ли днеска да направим компютър, който ще тръгне. Стария компютър просто спря да се включва и заради това реших, че частите, които имам, просто не си заслужава да стоят така. И затова си поръчах, значи за около 800-900 лева. Ново дъно, нов процесор, охлаждане и кутия. Така че да видим въобще ще стартира ли днеска компютъра. Добре, тук имам един помощник. Чакай, аз ще сложа така. Давай. Внимателно. Можеш ли да го извадиш? Стоп. Чакай. Стой така. Аз ще помогна. Трябва. Така. Секунда. Оп. Ей, тук ще го сложа. Я да видим сега каква кутия сме си поръчали. Да. Така, да видим първо кутията, която съм си поръчал, тъй като предната беше супер яка кутия, не стана и тази беше просто каквато ми предложат. Оказа се, че направиха ми буквално услуга, тъй като живеем в малък град и като цяло отидах тук има един магазин за бяла техника, продават и кутии, компютри и какво ли не. Казаха, че съм направил грешка и евентуално ми я продадах на тях, разбира се, на половин цена. И от тях директно им казах, дайте ми някаква просто бяла кутия, ми поръчайте, подобна на моята. И това е всъщност кутията. Тя буквално е почти като тази, която си бях харесал аз. Така че, ето как изглежда. Надявам се този път дъното да се събере. Броихме ги. В интерес на истината броихме тук, че са 7 отделения, на старта бяха 4, което значи, че би трябвало да мога да побере по-голямо дъно. Така че, сега ще видим, да отворим и да видим дали ще се получи нещо. Иначе, кутията като цяло, между другото за първи път я отварям, я виждам. Харесва ми, определено ми харесва. Имаме USB. Би трябвало да светят вентилаторите, така че да видим. Така, първото нещо, което трябва да направим е да свалим ето този стъклен капак. Не го сваляме, като би трябвало да махнем ето тези. Можеш ли да го отвееш? Не. Чакай да видим. Я пробвай. Супер. Така. Ето. Добре, супер. Сваляме стъклото. След което трябва да свалим може би и другия капак, за да видим кабелите. Кой кабел къде е? Така, ето от тук. Да.
Да. Върпаме леко внимателно назад. Ето и кабелите. Така, това са всъщност кабелите на копчетата. Имаме си свински опашки. Това трябва да е пищялка вътре има. Гледам. Тук добре. Това са кабелите на в интерес на истината, абсолютно представя си, нямам до сега никога не съм сглобял кутия, особено с толкова много кабели за вентилаторите, за така, това е жака за слушалки и за микрофон. Това трябва да са жаковете за вентилаторите. Не ги да сложа ли? Ами да, ще трябва, защото не знам кое къде отива. Те бяха. Не, ще остави ги тата тия така, защото там най-вероятно няма да не трябват. Тези са важните. Не. Тези в момента мисля, че са най-важните. Кабел едно. Кабел 2. И съответно кабел 3 от третия вентилатор. Но това го... Нищо, ще го така ли иначе, после ще трябва да ги наместим хубаво, да не се... Тук ли да го сложа? Ето да сте внимателно. Така, само секунда. Не ги отвързвам. Едните кабели трябва да са за осветлението, а другите да могат да вкарат вентилаторите да се въртат. Мисля, че такава е логиката. Би трябвало това е за вентилаторите да се въртат. Тези би трябвало да са за осветлението, ако не се лъжа. Но ще видим последствие. Обратно. И сега трябва да се опитаме да събереме. Да го отворя ли това? Не, първо тази платка е най-важна, дали ще стане. Че първия път имахме проблем и не стана. Да видим. Събира се, това е добре. Така имаме болче, даже и съвпадат. Супер. Значи, този път сме в правилната посока. Да видим какви допълнителни неща има тук. Така, имаме болчета. Трябва да има още болчета. Добре, супер. Трябва ни още трички.
Упс. Успях да ги хвана. Така, трябват ни ето тези 3 кръченца. Тези 3 кръченца, съответно, трябва да намерим тук. Ето тук. И ето тук. За целта обаче ще ми трябва клещи. Намерих си подходящ инструмент. Да, искаш да завиваш? Да. Ще от друга страна беше. Не трябва много да е стегнато, знаеш, защото ще се прецака, иначе това е много тънка омарина. И ето тук горното. Тъй като нашата платка е по-голяма, заради това се слагат тия допълнителни кръченца. Не трябва много да го стягаш, нали? Да. Я да проверим. Идеално. Супер. И тук добре. Сега оставай да сложим дъното. Така, да сега. Би трябвало всичко да съвпадне. Идеално. Виж, тук имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 болчета, точно така. Тези 9 болчета. Я да пробвам само първото кое, да съм сигурен. Да, само да намеря правилните болчета. Така, и това ще намеря още 9 минус 2. 7. Така. 3, Но пък... Така, преди да продължа, ще сложа захранването, преди да сложа охлаждането, за да видя на къде ще фърчат кабелите от захранването. И след това ще почна да прокарвам тези. Това са за включване на компютъра, както и за USB-та и за част от бутоните. Сега захранването най-вероятно трябва да го сложим от тази
тази страна. Да видим. Най-добре ще бъде да махнем първо тази кутия, която е за харда. Така. И сега би трябвало да се лъжа. Да се даде захранването някакси. Упс. Тези кабели къде ще ги включиш? Трябва да с тях ще захраним всички останали части. Така, ето. Сега, така ще ни по-удобно най-вероятно. Ето, идеално. Трябва да е тук. Добре. Къде отиде? Отвърката. Тези по-големите болченца са за захранването. От тук влиза напрежението и по тези кабели отива нагоре. Обаче единия кабел е прецакан. Ще го правим, да се преценява, леко се е изкривило. Готови сме с захранването, което е добре. Това ли отваряме? Не, първо ще наместим малко от малко. Кабелите. По-добре всичките да ги Чакай сега. наскоро.
Виса. Тази букса влиза ето тук. И последствие ще наредим другите. Добре. Да, да сложа. После ще сложим. Сега може би да сложиме. Отваряме с теб охлаждането. Не, това се дърпа, не се режи. Нямаме зарязане, абсолютно нищо няма да решим днес. Ето тук отваряме. Ето го радиатора. Чакай, не знам колко се вижда. Това захранване. Гладно ли е? Това е да охлажда. Мислих, че е гладно. А това за какво е? Това е, ще видиш. Това ще е интересно, да, махни кутията. Това охлаждане, най-вероятно, ще трябва да го вържим ето така. И от тук. Скоро от тук. Нещо подобно. Да видим има ли достатъчно болчета. Добре. За сега е добре. Виж как стана. Доста готино за сега. Аз така мисля. Това да го отворя ли? Да, внимателно го отвори. Дай тук, като се го отворим. Защото тук трябва да има едни планки. Да, има план. И болчета. Добре. И тук някакви... Има и книжка. Книжката ще ти трябва ли? Ще трябва да гледам отвътре. Изкарай я направо, ако искаш. Има още нещо. Още болчета. Да. И още. Това е все едно лего сглобяваш. Нали? Така е ценността AMD. Значи това няма да ни трябва. Къде отиде малката кутия? Къде да ги сложим пак в малката кутия, защото тия неща няма да ни трябват. Кутийка ли? Не, малко по-голяма. Да. Я ги служи вътре. Ама имаш още нещо. Трябват ни ръченцата. Махаме първо тези. Махаме тези, ги махаме.
Той тата ще да говори. Махаме ето тези. Чакай да видим болчета, дали ще ни трябват. Изпадна нещо. Кой изпадна? Долу някаква планка. Чакай, не я махай. Чакай да видим. Ей, тук отдолу пада. Да. Трябва да сложим ето тези. Кои? Ето тези. Искаш да ги отворя? Да. Обаче, за да сложим тези... Чакай да видим тази планка отдолу. Ето да ги служи внимателно. Тук ли да го сложа пакетчето? Да. Взели сме си нова паста, тъй като на тази тук нямаме доверие. Ще донесеш и тампончета за уши. Тампончета за уши? За уши, да мога да изчистим тук пастата. Клечки за уши, да. Супер, слабото. Ето тук го остави, да. Така, тъй като ги обърках, трябва да са в тази посока, за да може съответно дисплея да се вижда. Това нещо би трябвало да има дисплей.
Да видим. Това нещо трябва да бъде идеално. Казаха ми, че е хубаво да я махна тая паста и да си сложиме хубава паста. Значи, има сребро в тази паста. Наистина. Да, Пай. не е злато, сребро. Тя затова и сребърна на цвят. Ами да ни я вземеш и я продадеш. Да, продам. Аз нали съм я купил. Нямаш я продадеш за повече. Не. Няма кой да ми я купи за повече, като той може да си купи същата паста. Ще дойдеш и да ми отвориш пастата. Ей, там е едно черно пликче. Отдолу, черно, голямо. Отдолу. Ай, това да. Трябва да има спринцовка вътре. Не го разлия. Не, то е спринцовка. Ще нужда помощ. Трябва да е спринцовка. Мога ли да бръкна? Да. Така, опътвания. Виж, държи четки. Това е било по-добрата паста. Колко се види, не знам. Дали е добра, не знам също. Стигна ли? Да. Най-вероятно не се слага точно така. Ще го намерим. Тази паста е за да може, знаеш ли защо е тази паста? За да може топлото по-лесно да се предава на тук. Не, няма да го мажем. Той ще се размаже ти като сложиш. Искаш да се нацапаш? Не. Аз искам да видя какво е. Я вземи и това там служи. Бобо. Махни ги тия неща, направо ги вземи. Е, тук ли да ги слагам? Да. Тук е някъде гайка. Виждаш ли гайка такава, като тия дет падна? Не. А, да. Виждаме тук.
Тук ли съм стигнал? Да. Викаш кът лего. Кът лего. Се надяваме, че няма да ни пречат маркучите на видеокартата. Мале колко му кабели, къде ще ги включим, не знам. Аз знам. Така? Един е тук. Е, този големия е тук. Аха. Чакай, иди. Да. А другите? Този го включваме. Този... Чакай да видим сега видеокарта, ще ни стане. Още една видеокарта. Още една, тя само една точно. Виж, 1, 2, 3, 3. Ага. Другото не е видеокарта, другото са просто вентилатори. Ето и това е вентилатор. Не, тате, това е специално. Ага. Тук отиват в монитора. Добре, тогава... Кабел за монитора. Защо не се върти това? Ще се върти. Я да видим сега. Моля да ги развия. Да. Оп. Ето отвърката. Ти що ги махаш? Само това трябва да махам, защото вижте тия букси са за кабелите за монитора. Ей, тук ще остава болнищата. Те сега ще трябва да ги сложим. Леле, това да ви се събере. Се събере. Не. Много е голямо. А ти ако това не влезе, ще върнеш ли кутията? Вече не мога да връщам, колко пъти я върнах. Щом тук я мушкаш, от другата страна мушкаш. Стана точно. Видеокартата е инсталирана. Разбира се, леко сгреших. Махнах един ред, който не трябваше да го махам. Уви. Ще видя дали мога да го сложа после. То не е проблем. Не е проблем. Точно така. И аз така мисля, че не е проблем. Остава ни да наредим всички кабели. Да сложим харда. Къде се слага? Чакайте, още болчета трябва да наредим и тогава чакай да сложим още болчета на охлаждане. Вече е сглобен. Може би около час си играх, докато наредя всички кабели.
Надявам се, че всичко съм наредил. Буквално не смея да го пусна. Ето тук тези кабели бяха най-кофти за включване. Малките, както и тук отдолу има едни на вентилаторите. Сложих един монитор, просто да видя въобще нещо ще стане ли. Да сложа HDMI-а и всъщност направо буквално не смея да го пусна. Не съм сигурен дали още ще тръгне. Присветна. Това не знам, добър сигнал ли е. Тук копчето. Уоу. Добре, вентилаторите със сигурност се движат. Видеокарта и тя тръгне сякаш. Нямаме картина. Оп, даже и картини има. Добре. Това е много добре. Сега остава да захапа и хард диск. New CPU installed. Аха, добре. Иска явно някакви настройки да го направя. Така че ми трябва клавиатура. Отивам да сложа и да закача клавиатура. Така, закачих му една клавиатура набързо. Така че press yes, така if you have BitLocker or encryption enabled. Не искам BitLocker, record and continue system reboot N. Натискам N. Закачил съм от два харда. Дано съм ги закачил на правилните места. Аха, press N to keep previous and continue system reboot. Will not enable it. In new CPU you can swap back to the old CPU to recover PTM related key and data. Press Y to reset. If you have BitLocker encryption enabled, the system will not boot without... Аха, окей. Значи Y натискам в такъв случай. Закачих му. Добре, който не чете хубаво. Явно съм закачил всички кабели както трябва. Поне на LED светлините. Да видим това въобще ще тръгне нещо. Окей, стартираме Linux първи. Не е драма. Много странно. Трябваше да стартира друго. Няма чини. Важно е, че захапа. Да. Ами, явно се получиха нещата. В интерес на истината тук трябваше да има дисплей. Това не знам, защо не работи. Може би не съм го включил. Понеже ми остана една букса, не е включена. Най-вероятно не съм го включил и затова не работи дисплея, но тук трябва да има дисплей с градусите. Така че сега ще търся да видя информация, евентуално как мога да го включа това нещо, но да, това е. Тук имаме ли отдолу нещо? И тук имаме разни светлинки. Това е добре. Добре, че се включи. В интерес на истината направо един час до сега занимах с кабелите и още не е готово, тъй като кабелите могат да се видят. Тук те първа ще ги връзвам, нареждам. Но просто исках да се уверя дали работи. Даже и работи. Това прави рестарт. Супер. Идеално. Странно, че харда го захапва в друга последователност. Няма значение. Това не е важно. Важното е, че тръгна.
Само остана да видя това защо ме свети. Сега ще се опитам да намеря някаква информация. Така, това е кабелчето. Ето тук от не знам колко се вижда. И доколкото разбрах, това трябва да отиде в USB. Аз долу имам две USB-та. И сега ще се опитам да го пъхна, не знам колко се вижда. Ето това е USB и това е USB. Ще се опитам да, като изключил съм, разбира се, захранването, ще се опитам да го пъхна в USB 1. Тук между друго кабелите така, мисля, че влезна. Ще се опитам да си светна. Мисля, че е окей. Да. Така случи. Сега ще се опитам да обърна хардовете. Хард 1 и хард 2. Така, хард 1 е това. Хард 2 е другото. Да видим дали ще захапе Windows. Така. Ами, мисля, че съм включил всичко. Пускаме го. Добре. И... Оха! Добре. Определено, това е много яко. Не, пак си тръгна Linux. Много странно как бутва Linux първи. Значи, това не е драма. Искам да видя тук ще се появят ли. Всъщност, за да се появят, трябваше да инсталирам някакъв софтуер. Да. Помня, че трябваше някакъв софтуер да инсталирам. Ще си поиграя малко с BIOS-а, за да видя да закачи Windows-а и след това ще видя, но мисля, че беше това нещо, за да се ползва, трябва да се инсталира някакъв софтуер. И през USB-то би трябвало да покаже тук на дисплея показателите. Сега ще видим. Пуснах да инсталирам софтуера, закачих Windows-а и да видим това нещо ще стартира ли. Би трябвало, ако съм прав, това нещо да се... Ето, че се появи. Как обичам дисплей. Супер. Ето, че и дисплея се появи. Даже и тук същите показания, което е страхотно. Storage. Виж какви яки неща. Storage, Network, процесор, видеокарта, RAM. Да, знам, че RAM-та ми е малко, но може би ще си купя втора употреба, още една 16 плочка гигабайта на Kingston. Нещата би трябвало да се оправят. Тук да видим как е положението. Положението е супер. Добре, доволен съм, определено съм доволен от цялостното нещо. В интерес на истината, до последно ми беше супер притеснено. Въобще ще наредили кабелите като хората. Адски много кабели са, но наистина е направено. Хората са го направили. Човек като прочете малко и се ориентира. Кое къде е, как се връзва и така нататък. Така че от мен е това. За днес пожелавам на всички успешна година. Най-вече здрава и късмет. Другото, човек когато не спира и дързае, ще го намери. Важното е човек да не спира. Всеки ден да прави нещо по-различно, което е правил от предния ден. Успех!